Третия всички в боксе, не! Не, да, не съм. Сменяме на тази реч и от тук нататък ще казвам със сигурност, ще изричам новата ми реч. What's up, niggas? Де, за нещо такова мръзнаме това вече. И така, както и да е, поздрави от мен за вас. Вие сте добре дошли в 35 епизод. И продължаваме да къртим тези ногти. А, да, това е от миналия път. Окей, рестартваме. Започваме. Да видим какво става така. Мен, my buddy, Harvey, Flux, Custer, used to break vases when we were born. Well, Harvey, I don't. So you're coming with me, Harvey. Break it like you mean, it's Harvey. Окей, така трябва да чупим вас. Коя ваза, коя? Ха! Страхотно. Ха! Шип! Бой! Добре, скваш. Това скваш ще го сложим тук. Два скваша. Скваш номер едно. Скваш номер две. Ей, гаси. Да, бе. Гаси мишната работа. Аре, бе, трепи го е. Насякъде пи шутъри. Тън-тън-тън. Окей. Man, you broke those vases nice and good. Okay. Broke them the time I broke my back digging through those vases. Broke some more vases. But be careful about because bring too fast enough. You don't wanna end up with more zombies that you can handle, Coco. I have much, man. She chupa coke pisco. Ha! Това е доста примамливо. Вярно е до някъде. По-добре е да не ги чупиш толкова бързо, но... Ай, в тя имаш само растения. Окей, мисля, че това е напълно достатъчно, за да мина това ниво. Ето е нещастник. What the shit? Добре, тук е едно. И горе. Добре, със сигурност ще успеем да го убием това зомби. Ще успеем. What the shit, Skype? Fuck. Окей. Аре, аре, трепим го. О май гад, знаем, че ще хапне. Я да го махна това. Махам ги тия. Някакво правя. Така, ще отбил аз съм дем. Брек ги за аз не отбавам дом. Така, това са последните вазички. Пуф! Добре. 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 Това не е изглеждано добре. Добре. Наистина, изобщо не изглежда на добре. Изядоха го за секунди. Охо, какво зомби за всех на моя страна. Така, добре, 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 добре. Добре, това зомби ще го правим. Това зомби също го това. Окей, what the shit? What is this? Охо, 1170. Yes, или 1200 нещо. Shoot piece forward and backward. Зада, това е двойн. Split P. Добре, благодаря, че гледахте. Аз бях Phoenix и до следващият епизод. Niggas!